¡Hostia, no! Truchas. Lec? Za tebe. Ne sam žarna. A mi už ne jde. Pomlévat dnes za rýmen. Najšikvo. Един ден, като ми дойде времето за... Ще ме яд само за едно. Само за една? Ти спи поне пет. Ще ме яд, че с тебе не се получиха нещата. Здравко. Като си затвори очите, виждам... само една жена. Tip.